Още да не започва. Здравейте! В студиото вече е и първият ни гост на Глена Кунева, вице-премьер и министър на образованието и науката. Напук на всичко, госпожо Кунева, ще започна с образование. Това ще ви изненада ли много? Много ще ми е приятно. Ще ви е приятно, но не ви изненадва, така ли? Или... Ами, вижте, като обявихте темата за корупцията, честно казано, мислих, че с това ще започнете, така че да, изненадвате ме. Да. В Кюстендил. Децата ни са много умни, учителите също. Да, това е факт. Това кога го установихте? И, аз просто имам възможност да го кажа сега на глас. Иначе го знам и всички ние го знаем отдавна. Мисля, че всеки един от нас знае колко умни български деца имаме. Мисля, че всички български родители са убедени, че отглеждат поне по едно такова вкъщи. И пак в този ред на личния опит няма човек, няма българин, който да не си спомни поне един учител, който му е дал всичко от себе си. Помнят, и аз помня, човек. Например, моята учителка от първи клас. Всички помня си ги спомняме, и аз също. Казваше другарката Шопова. А моите се казваше другарката Огнянова. Ето, виждате ли? Така е. Аз съм сигурен, че е бълшеството от българите. Но даваме ли възможност на тези умни деца, ако имат и добри учители, да получават първокласно европейско образование? Ето това е въпросът. Всъщност за това днес говорихме. Аз искам още веднъж и от вашето студио да честитя празника на града, на Кюстендил. Те празнуват Деня на пролетта като празник на града. И разбира се, си говорихме за това каква надежда ни дава този закон. Всъщност децата трябва да бъдат подготвени за 21 век и учителите трябва да могат да направят всичко, за да ги подготвят за това, което утрешния ден ще иска от тях. Какво точно ще иска утрешния ден от тях всъщност? Не е така, както е било в нашето поколение, господин Цонев. Защото ние все пак сме учили по времето на Гутенберговата епоха. Да, точно. А сега така живеем едновременно в три епохи. В Гутенберговата, разбира се, книгите са много важни, в интернет и в социалните мрежи. И за това не можеш да кажеш, че ако си изучил всичко, което пише в учебника, ти си готов за това да направиш най-много от себе си, максимума от себе си да дадеш в този живот, като личност, като професия, като развитие. Инструментите, с които днес един учител борави, са различни от нашите спомени от учителите ни. Ама дали всички ние го трябва... правят обаче? Дали всички училища имат възможност да използват тези завоевания на техниката? Зависи от учителя и този закон дава всички инструменти в ръцете на учителя. Време е днес, точно както вие казвате, да признаем, че има деца с... всяко дете е вселена. Има деца с различни предпочитания, с различни интереси, както впрочем и учителите. Mm-hmm. И затова законът е така направен, новият ни закон, след 10 години усилия, новият закон е така направен, че учителя да има свобода. Когато учителя има свобода да прецени какво най-много е нужно на този клас, на това дете, от избирането на учебника до темпото, с което преподава. Защото сега 60% от времето са за нови знания, 40% са за преговор. Но разбира се, тук може да се прояви някаква гъвкавост, в зависимост от това какъв е класа. Да избере в занимания, които не са задължителни, или пък в задължително избираемите предмети, това, което точно на този клас и точно на това дете ще му е най-важно и най-интересно. Ако щете да избере и медията, през която да общува с него. Тъй, че носещата конструкция на този закон, това, което трябва да изведе образованието в 21 век, това е учителят. Добре, обаче, как ще направите така, че да има кандидати да стават учители в България? Ето, това е сериозно. Защото вие по-добре от мен сигурно знаете, че има доста незаети бройки и че са много малко младите хора, които желаят да станат учители. А аз мога да ви кажа моята диагноза. Ако не се премахне уравновиловката и всички учители да получават равни заплати, а на тези, за които вие казвате, че са най-добрите, да получават по-големи заплати, мисля, че трудно ще постигнете това този Това може резултат. Да се направи през бюджетите, с които училищата сами боравят. А колкото до това, че този закон наистина поставя на друго ниво и се грижи за престижа на учителската професия и на учителското занятие, мисля, че за първи път, всъщност сигурна съм, че за първи път тук, така както и в много други професии, когато един учител излиза от активна, от активна възраст, когато се пенсионира, има определен брой заплати, например, с които той напуска професията. Аз мисля, че това е жест. Не, че тези заплати
биха променили толкова силно битието му, но това е жест на признание към тази професия. Освен това, по въпроса за младите учители, аз напоследък виждам много млади учители и може би за това съм особено обнадеждена. Въпросът е дали са достатъчни обаче? Ами да, много е важно това. В момента основната част от българското учителство е между 50 и 55 години. Това е чудесно, защото те могат да, през своя опит, могат да предадат на младите. Младите има от кого да научат. Но ако те не се засрещнат тези поколения, тогава наистина ще бъде много сериозно, ще бъде загуба за всички ни. От какво се мотивират младите учители? Първо искам да кажа, че това е професия, която много често се наследява. И двата случая в последните няколко дни, в които говорих с млади учители, те произлизат от семейство на учители. И тъкмо заради това си струва много силно да подчертаем уважението и жеста към учителите, защото техните деца ще приемат щафетата с много повече разбиране. Всичко, което казвате, са много хубави намерения, дано да бъдат реализирани на практика. Сега към другата тема. Чути скептицизъм, да, дано. Но да. За да може да го реализираме, трябва да вярваме, че и да искаме това да се случи. Втората ви задача, която е не по-малко трудна според мен, е, ще пребори ли корупцията новият антикорупционен закон? Тоест, дали новият антикорупционен закон ще пребори корупцията, ако обърнем обратно? Надявам се грешката ви да не е вярна. Моля? Надявам се грешката ви да не е вярна. Не, нарочно така формулирахме въпроса. Сега бяха 20, сега станаха 19% от тези, които вярват, че това би могло да се случи. Но вие трябва да кажете изобщо този нов вариант на закона, дали този път ще бъде възприет от народните представители с достатъчно мнозинство. Мисля, че през изтеклите месеци всички разбраха на прага на какво сме. Ако ние през този закон не започнем да се справяме с този основен проблем, свързан с доверие, с развитие в нашето общество, аз мисля, че това, на което държим като държава, просто може да бъде пометено. Виждате какво става в страни, в които дълго време тези процеси са били натрупвани. Вижте една Бразилия, например. И не само, има и много по-близки страни в Европа, Които преживяват подобен трус. Така беше преди няколко години в Ирландия, например. Начина, по който предишното правителство си отиде, и то си отиде през много силна гражданска реакция. В момента, в който ние толкова държиме на стабилността на държавата ни, включително и заради това, което след малко ще стане дума във вашето предаване, миграция, нови предизвикателства, ние не можем да си разрешим да бъдем слаби. Корупцията прави държавата слаба. Въпросът е дали ще убедите, че този закон действително ще свърши тази работа, и това зависи от волята на така няколко парламентарни групи. Вие имате ли вече мнозинство спечелено? Нали ги убеждавахте? Аз бих искала да имам мнозинство на волята, и много бих искала да тук да не се делят парламентарните групи на това кой е в опозиция и кой е в управление. Естествено, че ще разчитам на партиите, подкрепящи управлението, но бих искала всеки да припознае този закон като инструмент, с който утре може да отиде и да го поднесе на избирателите си, на хората, с които говори, защото законът има много силно овластяване на гражданите, и да каже: ето вижте, това смятам да направя в следващите месеци, в следващите години, като народен представител, министър и така нататък. Това е едно средство. Законът е едно средство, което в други държави работи чудесно. Добре, виждам скептицизма в всички ни, когато става въпрос, може ли с закон да изтрием всички недостатъци. Можем с приложението му. Непрекъснато обаче, примерно от АБВ, които са ви принципно съюзници във властта, ви критикуват за този закон. Този закон вече е подкрепен от АБВ, и аз съм много, много доволна от това. Анонимките критикуват. Остават ли анонимките последно и в какъв вид? Разликата не е в това дали е подписан или не подписан сигнала, а в това дали е достоверен или не. Ако дойде при вас един сигнал, който е с доказателства, с фактури, с всичко това, което може да се използва като доказателство, но примерно не е подписан, абсолютно несправедливо е да го пуснете в кошчето. Просто не бива, защото този закон не държи да направи гражданите по-смели, а държи да се пребори с корупцията. Тоест всеки сигнал ще бъде проверяван, ако обаче има вид поне на достоверност. Дори това в най-общия случай се нарича
оправомощаване, овластяване на хората. И наистина тази власт, когато е в ръцете на някой, който го е грижа какво става в държавата, може да бъде много силно оръжие, за да можем да се справяме с това, с което вече години наред се сблъскваме. Законът ще има нещо като формуляр, който всеки може да си го изтегли по интернет и по този начин реквизитите на един такъв сигнал ще бъдат ясни. Едно още значение. Нещо, само за да не помислите, да, че става дума за някакъв лов на вещици, както се говореше, ще има предварителна проверка и едва ако тази предварителна проверка от хората, работещи в бюрото, докаже, че да, това, което е изложено, се базира на истината, тогава вече отиваме към производство и към всички санкции. Това сте го заисвали от НПК, предварителната проверка. Наказателният процес не го има. Да, в наказателния процес го има, но предварителната проверка тече и при всяко административно разследване. Искам само нещо да кажа тук, което е много важно. Често се дава примера с Румъния. Румъния няма това, което има в България, така наречената гражданска конфискация. Това, което работи комисията за отнемане на противозаконно придобитото имущество. Това е изключително силен инструмент. И този орган ще се събере, ще се влее в големия общи единен орган и наистина ще направи много силен удар срещу корупцията, който се надявам важно, да се случи. Обаче, нали, в един орган се вливат доста институции, включително ние ще имаме председател на БОРКОР тук след малко в студиото. Те влизат, нали, в този нов... Влиза аналитичната им функция. Да, но да ви попитам... Кой ще избира обаче членовете на този? Народното събрание ще има. Да, това беше много сериозно желание, критика, бих казала, от страна на народните представители. Обаче? То може да бъде само едно обикновено мнозинство, защото Конституцията е казала в кои случаи се прилага квалифицирано мнозинство. Аз нямам нищо против квалифицираното мнозинство в този случай, но просто Конституцията не го разрешава. Тъй като се събира и сегашната комисия за отнемане на противозаконно придобитото имущество, аз смятам, че това е разумно. Ще има един председател и четирима заместни председатели. Така че, общо взето, целта, която за мен винаги е била важна, да е ясно кой какво е свършил, тук ще бъде постигната. И това кога ще стане факт? Примерно кога смятате, че хубав въпрос, по реда на парламента както гласи, както този гласи закон клишето, ще стигне до банките? 16 март беше последния срок, който е двуседмичния срок за коментарии по закона. Да. Аз го удължих и ще го удължа до петък, за да може всички становища да бъдат дадени. Някои от тях, мисля, че трябва да се видя лично с особено неправителствените организации, защото неща, които според мен са отдавна ясни на всички, те са пропуснали. Например, че има анализ, който е подготвил и стратегията за борба с антикорупцията и на който е стъпил закона. Добре. Но ще направя всички усилия, за да може да няма нищо неизяснено в този закон. Чакате ли вие с нетърпение среща утре между премиера Борисов и неговата парламентарна група от ГЕРБ, за да разберете какво точно ще бъде отношението на ГЕРБ към една част от реформаторския блок, която се нарича ДСБ? Очаквам сериозно отношение към управлението и тъй като сме наистина в много важен етап. Кой вие в реформаторския блок? Имам предвид като страна, имам предвид какво прави държавата ни в момента. Само да кажа политическите закони, които ни предстоят. Антикорупцията, безспорно. Големия закон за съдебната власт, който надхвърля минимума от Конституцията. Изборното законодателство, разбира се. Изключително голям брой закони, свързани с образованието и с науката. Тяхното приложение, което е също много важно и зависи от добрата работа и на парламент, и на правителство. Много работа в енергетиката. Сериозни проблеми, свързани с неовладяната миграционна Добре, криза. Добре, обаче вие в реформаторския блок, дори да искате да реализирате всичко това, за което вие говорите, вие вътре си имате една опозиция, която се нарича ДСБ. По какъв начин вътрешно-организационно ще решавате въпросите си? Кога те ви подкрепят и кога са опозиция? Вие знаете ли? Опозицията не подкрепя поначало. И всъщност на нея не се разчита. Тя малко може да действа по симпатия или по антипатия. Колкото до това какво прави реформаторския блок в абсолютно неописани ситуации в политиката, аз мога да кажа следното. От името на реформаторския блок в парламента
може да говори Найден Зеленогорски, защото той е легитимно избран и е човек, който твърдо стои на думата си. Той сега съпредседател ли е или е председател? Ами за мен е председател. Поне на, на няма друг съпредседател. Излизането в опозиция. Радан Кънев съпредседател ли е в момента или не? Не мога да определя, не мога да определя наистина посоката. Аз се виждам с много избиратели на, на мислене. Виждам се с много избиратели и уверявам ви, те не се чувстват хем да са в опозиция, хем да са в управление. Избирателите няма да го разберат това. А в партийната структура обаче как се чувствате? Днес Цвета Караянчева каза, че вие имате една муха, която се прави на аероплан. Не знам дали четохте статуса във Фейсбук. Ами, честно да ви кажа, много ми е неприятно, че може да, да има остри сравнения на за реформаторския блок, нещо на което аз изключително много държа, на реформаторския блок, на, на това, което можем да направим и на хората, които, които подкрепят, които подкрепят нашата програма. Още повече, че тя има реален шанс да се изпълни. За тези, за тези месеци, в които сме в управлението, ние наистина си гледаме съвестно работата. А кой говори? Аз се надявам, че ще има резултат. Кой говори резултат, от името измерим на реформаторския блок? Вие в момента говорите и като министър и от името на реформаторския блок. Обаче кога ще знаем точно кой говори? Дали говори, когато говори Радан Кънев, говори ли реформаторския блок или говори опозицията вътре в реформаторския блок? Не можеш да бъдеш... Няма как да ви отговоря аз на този въпрос, защото в подобна двусмисленост тя ми е непозната. А няма ли ръководител да си изберете на реформаторския блок? Някакво единно това, ръководство? Ето, в момента ви казвам, че единното ръководство се олицетворява от Найден Зеленогорски, защото... В парламента? Той... Да, в парламента. А в партийната структура? Иначе в партийната структура единно ръководство идва тогава, когато единното ръководство слуша и изпълнява мандата, който му е дало тялото, което го е избрало. Кой до сега подписа меморандума, който вече министър-председателя доста доверчиво подписа? Първо по този меморандум работиха всички партии в блока без ДСБ. Да. И аз очаквам да го подпишат. Те. Аз лично стоя, очаквам да го подпишат тези, които са работили по него. Да. Аз лично смятам, че това е много обединяващо звено, което ни свързва през работа, защото в този меморандум има конкретни срокове. Тези конкретни срокове помагат да сме ясни, да сме точни и да сме напълно коректни с хората, които очакват резултати. А това кога ще се случи, защото за сега подписа на министър-председателя стои самотен на този документ? Вие знаете, че поне от моя страна, от страна на председателя на СДС, ние не проявяваме колебания да се обвържем с тези срокове. Корман Исмаилов, господин Ненчев, те имат различни мотиви, които вероятно трябва да ги питате, но все още смятам, че тези срокове биха могли да ги разпознаят като свои. И не, защото се работи. Дали те ще подпишат изобщо меморандума? Ами, поканете ги, аз мога да отговарям за себе си. Ето точно това е разликата между един човек, който говори с мандат, и един човек, който говори от собствено име. В момента аз нямам мандат да кажа от името на целия реформаторски блок. Добре, кога ще подпишат. Последен аз въпрос. Смятам, че това е много полезно и е последен правилно. Въпрос. Вие опитвате ли си да ги убедите тях двамата да подпишат? Правите ли опити да ги убедите? Вижте, това са възрастни хора. По този меморандум работиха представители на техните партии. В смисъл, защо работят по меморандума, ако те не искат да го подпишат? Аз мисля, че с нездравите изчисления и нездравия подход към политиката веднъж завинаги трябва да се приключи. Не може да се фръцкаш на всеки две седмици. Не може да се фръцкаш. Добре, благодаря ви за това интервю. Успех ви пожелавам. Ето какво става да видите.